И дъщерята на президента на Съединените щати Доналд Тръмп, Иванка, е ползвала личен имейл за служебна кореспонденция. Това разкри изданието Вашингтон Пост. Стотици съобщения с поверителна информация са били изпратени от собствения акаунт на съветничката на президента и негова дъщеря. Според адвоката на Иванка Тръмп, тя е изпратила имейлите преди да бъде уведомена за правилата в Белия дом. Иванка също така не била цитирала строго класифицирана информация в текстовете на мейлите си. Отвъд океана напомнят, че през 2016 година Доналд Тръмп заяви, че Хилари Клинтън е поставила страната в опасност именно заради кореспонденцията си по електронната поща. След щателно разследване на ФБР по случая, бившия държавен секретар беше оневинена и срещу нея не бяха повдигнати обвинения.